Здравейте, хора! Иван е тук. Днес аз и Мария се обзаложихме за $1000, че няма да прекарам цял ден в тази малка къща. О, това ще ти е наистина трудно. Не се тревожи. За $1000 мога да остана в тази къща за цял месец. Или може би само за ден. Успех на Иван. И Майк, може би трябва да отидем на трамплините или на басейна. Хей, това не е честно. Не се тревожи, Иван. Ще бъдем тук след малко. Но осъзнаваш, че днес изобщо не можеш да напускаш мястото, нали? Разбира се, готов съм. Помислих за всичко, от което ще се нуждая за деня. Между другото, имаме камери в кабината, ако мамиш. Добре, ами това е. Да, не скучай. Хайде, тръгваме си. Чао. Добре, хайде. Но, преди да вляза в къщата, хора, трябва да гледате това видео до края и да се абонирате. Имате 5 секунди да го направите. Хайде! И браво, ако сте го направили. Хайде в моята малка къщичка. Уау! Всъщност, хора, сега като се замисля, е доста мъничка. Щом пресека тази линия, няма връщане назад. Така че хайде! Не знам. Добре, нека ви покажа набързо стаята. Тук имам всичко необходимо за комфорта ми. Тук ще ям и ще правя всичко. Дори имам няколко лампи, плакати, дори имам това за прах за почистване. Също имам и PlayStation 5 и нещо наистина яко. Нямам телевизор, така че вместо него ще използвам iPad като екран. Не е ли невероятно? Може би се питате какво ще ям през деня? Отговорът е прост. Сладкиши и чипс. Още сладкиши и чипс. Nice. Ами напитките? Имам си. Кола е всичко, което ми трябва. Знаете ли, няма много неща в стаята си. Всички предмети имат и друго значение и функция. Мислехте, че това е просто кошче за буклук? Не, това е и маска за очи, когато спя. Доста удобно. О, и почти забравих. Ами ако искам да гледам природа, не прекрачвай границата, Иван. О, извинявай, не знаех, че това е в правилата. Наблюдавам те. Имам клас дистанционно. Ще сложа GoPro и ще се разходя наоколо, за да видя какво става навън. Не е чак толкова зле, хора. Мисля, че определено мога да прекарам цял ден тук. 12 seconds later. Пак вкараха. Знаете ли, хора, вече играя на тази конзола около 2 часа и ми омръзва. Сега е време да свържа PlayStation и iPad-а и да си поиграя в Minecraft. Хора, няма начин. Това всъщност работи. Играя на PlayStation 5 в тази малка къщичка. Невероятно. Добре, хора, доста съм гладен. Ще си взема чипс и кола. Nice. Да видим Иван. Вероятно му е скучно. За сега се справят доста добре с предизвикателството. Тази стая дори е по-добра от обичайната ми стая. 3 hours later. Хора, вече минаха 4 часа, което означава, че съм все по-близо и по-близо до моите $1000. Знаете ли, доста ми е скучно с тези игри. Какво да правя? Имам много буклук по пода. Вероятно, трябва да почистя. Това е недостатъкът на тази мъничка къща, че трябва да чистя след себе си. Но плюсът е, че дори не ми се налага да ставам. О, той чисти. Това е изненада. Чувствам се свеж. Първата част от деня мина доста добре, но мисля, че съм малко мръсен. Ще ви покажа мивката си. Воден бластер. Добре, нека го пробвам. Само трябва да внимавам да не прекрача тази граница. Едва не паднах и почти да загубя предизвикателството. Беше страшно. Почти. За малко. Мисля, че приключих с почистването. Ще измисля какво да правя после. Мисля, че заспах. Нека видя колко е часът. Спал съм 30 минути. Чакайте. Хора, батерията на телефона ми се изтощи. Къде е зарядното ми? Къде е? Няма начин. Забравил съм го. Няма да издържа дълго без телефона си. Ще попитам Майк и Мария. Мария! Майк! Трябва ми зарядно за телефона. Моля ви, помогнете ми. Хора, не мисля, че ме чуват. Това ще е истински проблем. Какво да правя? Имам една идея. Идея е да напиша спешно съобщение и да го изпратя.
Зарядно. Написах съобщението си. Трябва да го залепя това на колата и да взема GoPro-то. Сега, ти не си просто количка играчка. Ти си моите очи. Хайде да изпробвам. Хайде, давай. Не! Заседна! Хора, всъщност стана! Тръгна! Ще се опитам да вляза вътре в къщата. Хайде! Не в басейна! Ще играя Rocket League. Това е толкова забавно. Чакайте, забравих. Трябва да извикам Мария и Майк. Ще блъскам на вратата. Пуснете ме вътре! Майк! Вратата! Отвори! Майк! Мария! Отворете вратата! Чуваш ли този шум? Вероятно, Иван. Какво ли е замислил? Какво е това? Такива бележка. Мария, Майк, можете ли да ми донесете зарядно? Благодаря. Добре. О, умен ход. Мисля, че Иван разбра. Иван, имаш нужда от зарядно ли? Да, моля, наистина ми трябва зарядно. Донесете ми. О, толкова много ми липсва. Виж, зарядно. Искаш ли го? Да го сложа тук. Можеш просто да го вземеш. Има само една крачка. Ей, това не е честно. Знаеш правилата на предизвикателството. Не мога да прекрача тази линия. Искаш да се доближа, нали? Да, искам го. Добре, ето. Хайде да, просто спри да го дразниш. Ето, вземи го. Благодаря ти. Можеш да разчиташ на мен. Обади ми се, ако имаш нужда. Благодаря ти, приятелю. Можеш да разчиташ и на мен. Хей! Какво правиш? Няма да загубя тези $1000. Отивайте вкъщи. Чакайте, хора. Имам идея. Какво ще кажете да направим малко ремонт и да предадем на тази къща цвят? О, да. Това е много готина идея. Ще бъде забавно. Хайде тогава. Хора, запознайте се с нашите строителни работници. В какъв цвят да бладисаме къщата? Не знам, ти решаваш. О, да. Добре, хора, може да започвате. Аз ще почистя всичко вътре. Чао! Успех! Сега нека да започнем да бладисваме стената. Имам нужда от зелено. Хора, може ли да побързате? Тук е твърде горещо. Много ми харесва как се получи. Изглежда по-добре. Да попитаме Иван дали може да оцени нашата работа. Да, Иван, Иван! излез навън. Виж работата ни. Тишина! Мисля, че кори нещо. О, нека да го видим. Иван! О, той спи. Разбира се, ние направихме всичко, докато той тук си спи. Не спя. Всъщност, просто мисля и си представям идеите къде да окача това. Да. Разбира се. Виждаш ли колко е красиво това? Това ли правиш през последния час? Да. Какво ще кажете и вие да опитате да поживеете тук за цял ден? Толкова е горещо тук. И се уморявам доста. О, много страдаш. Знаеш ли, можеш просто да се откажеш и аз ще ти дам $100. Можеш да се откажеш веднага. Можеш просто да прекрачиш тази линия. Ще имаш неограничена храна и много кислород. Ще имаш климатит, всичко, което искаш. Можеш просто да излезеш от тази линия. За $100? Вече знаеш. Добре. Не. Виж какво направихме. Страхотно е. Вау! Доста добре. Това е рисунка на всички любими неща, смесени заедно. Изглежда И добре. моята. Виж при мен. Знам, че не можеш да видиш тази врата, но тук направих няколко дъждовни капки. А какво е това? О, това е като прозорец с няколко сладки цветя, така че можеш да гледаш навън, защото нямаш никакви. Хора, чувствам се толкова загрижен. Честно казано, това е толкова яко. Благодаря ви много, че украсихте къщата ми. Ето защо всички сте поканени на моята парти в новия ми дом. Вау! Това е страхотно! Ще бъдем вътре в къщата ли? Да, О, хубаво. Определено всички ще се поберем. донесете ми подаръци, аз ви чакам. Хайде! Вау! Вау! Иван има хубава къща. Благодаря! Това е страхотна къща и аз бих искал да живея в такава. Между другото, хора, не забравяйте да харесате това видео, ако искате да живеете в такава къща. Сега сте мои гости. Така че, ето ви това, вземи и това. Вече усещате атмосферата. Парти! Между другото, това е за теб. Вау! Благодаря! Толкова е хубаво. Ще играем после. И ето още един подарък от мен. Това е надуваемо. Какво? Мисля, че е много добър подарък, но
Не влиза съвсем тук и е неудобно. Ами можем да поиграем малко от Твистър. Но как? Нямаме почти никакво място. Мисля, че имам по-добра идея. Имаме пинята. Оу! О, пинята! Но чакайте, това е малко опасно. Къде е пинятата? Хора, къде отивате? Това е толкова забавно. Хора, къде сте? Това е толкова забавно. Не мислех, че толкова малка къщичка ще се окаже толкова забавна. Да. Ами, може би можем да направим нещо друго. Всъщност, имаме работа за вършене. О, да. Аз случайно оставих ютията включена, така че къщата може да се подпали. Добре. Ще се видим по-късно. Да. Чао! Приятен ден! Забавлявайте се. Чао. Да, хайде, елате пак. Хайде. Чао, хора. Гладен съм. Хора, ще си приготвя стек тук. Вече усещам вкуса. И он си скара тук. Ще бъде много хубава. Храната е винаги по-вкусна, когато е прясно приготвена. О! Много дими. Хора, всъщност, прочетох в интернет, че ако добавите малко вода, вкусът ще се засили. Хора, мисля, че е така. Ще стане страхотен стек. Какво става? Прилича на дим. О, не! Иван! Иван, какво се случи? Има пожар! Ще донеса пожарогасителя! Веднага се връщам! Ще те спася! Хора, какво направихте? Добре, че си жив, Иван. Разбира се, че съм жив. Мислихме, че си се запалил. Излизаше дим. Ами готвих пържола. Това е всичко. Пържола? Боже мой, Иван. Мислех, че си изгорял. Съжалявам, Иван. Не искахме да те разстроим. Не съм разстроен, защото вие просто искахте да помогнете и наистина оценявам това. Между другото, дължиш ми $1000. Как? Това не е честно. Ами виж. Опа, ти излезе от линията. Сделката си е сделка. Дължиш ми $1000. Добре, разбрах. Ще ти ги дам по-късно. Добре, хора, благодаря, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ми. Лайк и пишете коментари. Ако харесвате тази мъничка къщичка, в която прекарах почти цял ден. Чао! $1000, 1000 лайка, $1000.